Здравейте, намираме се отново в село Богдан и това, което искаме да покажем е ремонта на речното корито. Не случайно сме тук отново, защото знаехме, че нещо не се извършва както трябва и сега е момента това нещо да го покажем. Може сами да видите, може би няма година откакто беше завършен ремонта на речното корито. За пръв път виждаме трева и дървета да растат в бетон. Иво, как се струва на тебе? Не само тревата, там където е прекъснат бетона и се е довършил, ето цепките, може да видите фугите, е напукан. Влагата вече си казва думата и подпочвените води и бетона почва самия бетон да се напуква и оттам да излизат, да изникват дървета и така нататък. Отделен е въпроса, нали, с канализацията вътре, това сме го коментирали, но като цяло няма година откакто са си тръгнали строителните фирми и коритото вече почва да се пропуква. Това, което искаме да покажем е и дъното на речното корито, как вече бетона е започнал да се измива. Малко по-нагоре даже видяхме как и арматурата е почнала да излиза. Ето арматурата там излиза. Да, ето там вече се вижда където тече тръбата. Значи сами може да видите какво е качеството на бетона при положение, че това малко количество вода в рамките на една година го е отмило. Днес бяхме и в Слатина, там имат същия проблем и интересното е, бяхме засегнали темата за хидрогеоложкото проучване, не знам Иво дали се спомня това нещо. Да, сещам. Подпочвените води, които са отстрани на речното корито под бетона, на доста места са започнали да избиват и да излизат, което ще рече, че най-вероятно там също няма да издържи и ще бъде разрушено след, може би, много кратък период.